Те почва да зареждат. То седи и пи цял ден. Добре, аз сега ме пия, аз не отивам на неговата маса да ям да пия. Аз си пия където си искам, у дома си пия, с мои приятели си пия. Те завистта, тя няма никога да такова. Завист. Сега пия кабе, не пия уиски или нещо такова. Не, че пиене не може да се взема неща. На мен, когато ми дойде музата и почвам, какво да ми идва музата, аз си правя коцка. Какво, няма машинки ли? Машинки ли няма за постигане? Чантата да се търси работна чанта, добре. Двете машини чакат, машините. Дистанционни имам 3 за телевизора. 3 дистанционни. Тук 2 за телевизора. Телевизора би го мамата. Он един, като се спъна тук окабел, аз ще я пъкне. Тук всичко имам, бе. Тук имам, както ви кажа, 20 зарядни